И здравейте, приятели! Аз съм Дейвид, а вие сте с новото ми видео на Brawl Stars. Като сте видяли от сгодето, днес ще правим най-трудният чалендж в Brawl Stars. След малко ще ви обясня всичките правила, защото най-вероятно знаете за какво става дума. Но да, това е първото ми видео на Brawl Stars, помежду другото. Най-вероятно знаете. Така че бонус ще добавя и ще разведа и с акаунта ми, не че има толкова за показването. Буквално акаунта ми от 2 седмици започнах да играя пак и започнах от начало и няма толкова неща за разглеждане, но все пак ще ви покажа тези, които ви е интересно. Също така му оставите един лайк и да се абонирате с камбанка за още такива видеа. И сега направо да продължаваме. Първо тук ще ви покажа всичките статистики и неща, ако ви интересуват. Няма да ги чете всички, защото много от вас сигурно не ги интересуват, но може да има такива, които ги интересува. Виждате ги на екраните си. Статистики за побеждаване на различни игри и такива неща. Виждате най-важното именно броуърите ми. Това са доста малко. Единствено ми добър броуър е Макс. Гледам да развивам доста на 6 левел ми е. А единствения броуър с гаджет или Star Power ми е Шели. Именно имам гаджета, извинете. И да, сега направо ще ви обясня правилата на чаленджа и ще започвам. Но само искам да ви кажа, че идеята за чаленджа е взета от Dex, линк за канала му долу в описанието. И сега този чалендж представлява доста е прост, но доста самопрости правилата, но е доста труден. Всичко се развива на Solo Showdown и трябва да започнеш от най-първият ти броуъра, именно Шели, и после продължаваш с Нита, Cold, Bull, нали, при мене. Другите могат да имат други броуъри. Като цяло от Шели до последният ти броуър, в случая при мен Макс. На други може последният им да е, да кажем, Спайк, до него. Всички броуъри до него трябва да играят на Solo Showdown и да побеждат. И така да минат всичките си броуъри от първия до последния на Solo Showdown да победат. Това е доста трудно според мен, но ще се опитаме. Директно пускаме Шели и само да видя картата. Добре. Направо се впускаме в игра и да видим докъде ще стигнем. Така, хора, стои се сбихме, както виждате. Search. Тук е едно примо на малко. Ще пробвам да го убия. О, не. Но трябва да не влизам в много битки, за да не ме убият. Няма и да се крия, защото това е най-добрата стратегия, но на вас няма да ви е интересно да гледате как се крия. И успяхме да го убиеме. Добре, този ще се тимнем. Струва ми се добра идея. Надявам се да не ме излъже. Тимнахме с примато Карла, не иска. Те стимна с Франка само. Добре, не знам защо не иска да се тимнеме. Примата ме защитава. Лошо, че те също са тим. И ние сме тим, и те са тим. Не, Франка не иска да са тим. Сме тим. Но не въобще е проблема, сега ще го убием. Така. Става пауъръпа на примото. И Кода не иска. Това и те са тим, нали тия двамата? Харесвам чувство, че играем дуо шоу, честно. Добре. Тимнахме си. Доста интересна игра става. Всички си тимнахме май. Ама няма как с тим. Това някой ще избие другите сигурно. Значи това е доста лошо, че имам доста малък шанс да спечеля. Май Кода ще ни бие, честно казано. О, не. То се уби. Да, ето той. Кода ще ни убие. О, добре, найс. Малко мазно убих примата накрая, ама няма какво да се прави. Ами хора, ето че с шелите победихме. Продължаваме с следващия ми броуър, именно Нитата. Не ми е голям левел, не съм добър, и не ми хареса броуъра, и не е много силен. Така че тук вече мисля, че това ще е края на чаленджа, но ще видим.
Така, до мен има две лута. Което е много лошо. Първо се тимна, не иска, ами ще убия. О, не, стъпна. Не. Найс. Поледната продалка само. Няма влизам по-добре. Така, хора, виждам, че ето тук се сбиват. Малко. Добре, брока ми се да го измама. Той скалра... Не. Няма мама никой, защото сме доста. О, не. Карал не. Карал се самоуби, хора. Еми. Пак доста мазна победа. Стимове и такива неща, но не са забранени. Имам право да се възползвам от тях. Продължавам следващата проба временно кода, до тук доста добре се получава, хора. Надявам се на това предизвикателство и да напишете идеи за други чаленджи видеа. Аз съм ви подготвил няколко доста яки видеа, анбоксинги, които ще се развият по-натам, но да, може някой път да направя и стрим на Brawl Stars, където играят с вас. Не знам, напишете какво искате всъщност, защото аз просто нямам представа какво искате. Си не видя колко да ми е жив канал, но не знам вие какво искате, така че пишете свободно в коментарите какво искате да гледате в канала ми, игри, какви и какво на тях да снимам, защото просто не знам. Скола също не ми от най-добрите бровари, ама ще трябва да се опитаме. Няма как. О, добре. Да, също. Добре, тук ги избих. Така. Не. Ще ходя на Power-Up и няма да се занимавам с тях. Извинете, хора, малко съм болен. Така. Така, тинахме само нещо. Да. О, не, хора. Рип съм. О, не съм рип. С това няма как да стигнем. Вижда се, че искам да убия. Няма начин. Също не знам как оцелях тук, но... А трети какъв е? О, още нимбо. Добре, че друга не иска да стигна, защото ако се стигна, вече никакъв шанс нямам. Много съм крив, много оцеля. О, найс. С 4 power-up съм. О, не. Това е по-нацели. Много напред. О, ес. Хора, до тук, това ми е първи опит, буквално. Не знам как. Първи опит. Ще казах мисля, че няма да спечеляваш на втора бrawler. Но до тук се получава, но вече става много сложно с Бул. Бул също имат силните бrawleri, не съм добър с него и цяло и мапа не е много добър за него. Цяло и аз не съм толкова добър с бrawlerите за близко, освен ако не е на Brawl Ball. Така че тук мисля, че трябва да е по-кемперска игра. Геома няма ми го позволи. Интернета нещо лагва. Биха го. Тук тежки борби стават, хора. О, неко. Хора, буквално съм с нула. Това е много. О, добре. Взех си едно. Откраднах. Той ще го причакам. О, не. Не беше още идея. Не беше добра идея, извинете. Добре. Това е рип. Не. Ще му го открадна. Добре. Уау, 3 була сме. Това е... Тимнах с един и с другия. Уау. Трябва да се виждат. Малко са... Къде е последния? Да, о, не. Ще ме стъмне. Не. Франко уби един, май.
Ако Франка ни бие темата, ще е много лошо. Ще правим така го направим да си изхъби пауъра. Вече добре, изхъби си го. Добре, май Франка няма шанс. Така че ще убия Була. И да, самоуби се. Така, продължаваме хора. Бием из Бул. Просто нямам думи как става. Да, ма с малко мазни тимови неща, но пака ми са забрани. В GC-то ми е много малък левел. Четвърти. Не е лош бровар, ма много малък левел. Така че с нея не ми се струва много голям шанс. Сега хора, ако от първи път мина най-трудния чалендж, просто не знам. Няма каква видео. Ако го мина чалендж, ще стане в рамките на... Не знам, хора, много дълго ще стане видеото. То вие може да разберете, не? Като го кача. Вие ще видите колко дълго. Но... О, не. Ето ще му убия. Няма как. Ще пробвам да му избягам. Хора, май шанс ми е нищожен. Не. Уоу! Някъде тък му си пусна главата и аз стрелнах така рандом и го оцелих. Това беше много странна победа. С нула бях, да съм убил никой, не съм взел кутия, нищо. И просто оцелих един и победих. Така, беше малко вързана победа, но да. Продължаваме с Брока. Брока, пак малък левел. Добър бrawler, но пак малък левел. Ще видим какво ще стане, ще видим. Като мен друг Брок. То Дарил обаче е доста голям проблем. Сам ще му се събере пауъра и хитнах го. Тут какво кемпи? О, то направо го убих. И Дарил естествено ми го стилва. Ма няма да стане. Хайде. Ако тук има човек, много ще ме яд. О, не, срещу примуса, хора. С 4 има и... О, не. Лошо, че има храстите. Оу. Добре, не знам защо така наръчна. Така смело. Но... Още от първата игра вече... Минахме 6 броуара. Време с Динамайка. Най-малък левел ми... Не ми е най-малък левел, но... Трети левел. Много малко. Не знам дали ще се справя с Динамайка. Аз сега май ти си броуар, не знам. Пак Нани. И Тик. О, Наните го убиха веднага. Вау. Тик е много силен броуар. И 8-бит има. То вече ще го убих. Дали си една голяма бомба, така ще го убия. О, не, 8-бита. Остави ме. Добре. В един тим няма ми да е зле. О, не. Да, 8-бита, нали искаш тим. Сега ти тима. Айде. О, не. Много зле. Така. О, хора, не знам какво се случва. Всяка игра съм с много малко, път ми се много добри. С много power-up и всеки път не знам какво се случва. Бота ми е на първи левел. Обаче съм 4-ти ранг, така че най-вероятно ще ми се паднат ботове тук. Не съм сигурен, но е възможно да ми се паднат ботове. Което е по-добре за мен, но не се знае. Ай ми е първи левел. Така, тук не знам какво стана. Да, определено са ботове, хора, просто ги погледнете. Просто ги погледнете. В толкова там ми харесва. Така. Така, един остава, не знам кой, къде, какъв е.
Добре, го намеря. О, Дарил. Ела. Така, не знам какво направи. Не си се скрил. Така, добре. Продължаваме и с Бо. Това беше очевидно да се пак съм с ботове. Продължаваме с Примо, който ми е ранка много голям, така че сигурно ще бъде доста прота. Но ще видим. Тази игра може би ще трябва малко по малко да се бия. Веднага мръшка. Добре, не се сещам как се казваше. А него вече почти го убиха. Хилна се. Така малко ще се покемпа, ама като кемпа няма да бие, защото с 0. После като ми се падне един с 10, няма как. О, не. Лесно ще му убият. Така че шанса ми е да ги чакам да се избият и после не да го изкемпа. Това ми е стратегията. Обаче те всички ме видяха, че кемпа тук. О, добре. Найс. Малко така. Едно в едно сме. Пробвам да му скоча. И... Найс. Не знам как бих тази игра. Пак с кемпа, не знам ги изкемпих просто. Това също беше първата кемперска игра. Вижте, тук събрах и точки за герой, после ще ги давам. Сега не ставам с клипа. Барли. Окей. Хора, вече преполових всичко, даже съм над половината. Ако мина чаленджа от първата игра, не знам. Ясно ми, че аз имам по-малко бровари, това ми улеснява чаленджа, ама пак не е лесно. Пробвал съм го преди година някъде, като дех спусна клипа, не можах нищо да направя. Не знам защо става така. Как става това, де? Като ще правим така да го убия. Оу, добре. Тук добре е тази игра. Тук сигурно има някой. Съм с бари, това не е добре, че тук в храста съм. Стане защитен. Трябва да вляза. Но май няма никой. Добре, кой? О, не. Не. Този не знам откъде дойде, хора. Мисля, че съм минал всички храсти. Еми. Хора, мисля, че това беше видеото. Не успях да мина чаленджа. Так му се въодушевих, но нищо, доста чаленджа минах. Над половината от броварите ми минах, което е много добра според мен. Ако искате втора част, напишете в коментарите или нещо друго, на което да снимам игра или каквото и да е, напишете в коментарите. Ще ги прочета всички, ще ви отговоря. И да, това беше видеото, хора. Надявам се да ви е харесало. Ако да, оставете един още малки и се абонирайте с Кълбанка за още такива видеа. До скоро!